Бяло и напомпано. Какво друго, ако не Golf 6R? Golf 6R 2010 година, 340 коня, 500 Нм. Колата има страшно много подобрения, както виждаме Batman огледала, преден лип, задно липче също, цялостно фолиране на стъклата. Интериорни подобрения също не липсват, както виждаме медиа от Golf 7, амбиентно осветление има също, въпреки че тук не се вижда много. Колата разполага с Skyline филтър, интейк на FI76, както и цялостна къстъм генерация, която сега ще ви покажа как се чува и просто е брутално. И ако някой има интерес към тая кола, собственика е решил да се разделя с нея, така че може да се свържете с мен за повече информация. А за всички дами в Автоспомен пуснахме нова колекция, която е насочена специално за тях по случай март месец. А всички, дори да не сте момиче, може да се възползвате от новия промокод CARLOV8 за процент отстъпка в сайта на абсолютно всичко.